Влиза при психиатъра един пациент и вика: доктора, моля те, помагай, направо ще се побъркам, не мога да ходя на работа. Чакай, какво се случва, казва доктора, стъпка по стъпка. Тъмън си легам, докторе, унасям се и по едно време пристига Клаудио Шифър и вика: искам да ме мъндръсаш. И аз почвам да я мъндръсам. И да свърша, пристига Линда Еванджелист и вика: шо мога да мъндръсаш Клаудио Шифър и мене мога да ме мъндръсаш. И почвам и нея. И да свърша, те ти и Наоми Кембъл пристига направо: доктор, не издържам повече, не изнемогвам. Чакай, каза доктор. Чакай. Към колко часа пристига Линда Еванджелист? Някъде към 1:30. Обади ми се по телефона, аз я поемам. Ей, докторе, жив и здрав да си. Благодаря ти. Тръгнал си то и влиза един друг пациент. И вика: докторе, направо се побърквам, нямам здрав сън вече, тук не мога да ходя на работа, не издържам. Доктора казва: чакай малко, подобен случай имаше преди малко. Стъпка по стъпка. Какво се случва? И докторе, легам да заспивам и тъма се унеса и по едно време се събуждам на гарата в Русе. Един полицай си опрел пистолета в челото ми и вика: ето влак, ще го буташ до София. И аз почвам, докторе, да бутам този влак, бутам и направо без крака оставам, целия в пот, направо не издържам. Чакай, каза доктора. Чакай. Кога ти е най-трудно? Некъде към Горна Оряховица. Добре, обади ми се по телефона. От Горна Оряховица до София аз поемам влак. Леле, докторе, жив и здрав да си. Чакай, каза доктора. Към колко часа си на Горна Оряховица? Некъде към 1:30. Не мога. Аз тогава мъндръсам Линда Еванджелист.